приятели! Искам да ви покажа новата навесна система за трактор Владимирец Т25, която подобрих за по-здрава, евентуално нови греди, нови по-големи обтяжки от ЮМЗ, по-големи синджири, както виждате, с по-дебели болтове. Дупките само дето трябваше да се направят по-големи. Стругар ми ги направи 16, за да може всичко да пасне както трябва. Няма грешка. Тази яка навесна система. Много по-добра от стандартната за Владимирец. По-як среден винт. Води се от Т40, както виждате. Допълнително към навесната система.